Йоанна Николаева Грация Варна. Втора Виктория Атанасова Брилянт. Трета Гала Захариева Етър Елит Велико Търново. Четвърта Лидия Григорова Славия София. Пета Силми Кара Алиева Олимпия 74. Шеста Анна Пастърмаджиева Тракия. Седма Моника Диамандиева Олимпия 74. Осма Мартина Атанасова ЦСК. Девета Лора Несторова ЦСК. Десета Ванеса Вик ЦСК. 11 Симона Йорданова ЦСК. 12 Сияна Даскалова ЦСК. 13 Виктория Георгиева ЦСК. 14 Александра Христова ЦСК. И 15 Йоанна Перникова ЦСК.